Здравейте, аз съм Галя Златарова. Уча в музикалното училище Любомир Пипков в София. Това ми е първият конкурс и много исках да участвам, тъй като е с авторска песен и аз пиша много авторски песни. Рискувах с най-новата ми песен и съм тук и ми е много хубаво. Как се казва песента, с която се яви днес? Сирена. Какво беше усещането? Бях много притеснена преди това, даже леко се разплаках, но това е сценична треска и реално беше много приятно и искам повече така да правя. Ти самата си дете на музиканти, учиш музикалното, пишеш сама песните си. А каква е твоята специалност в музикалното? Поп и джаз пеене. А какво би посъветвала всички, които се притесняват да се явяват по конкурси или които творят, но са прекалено големи интроверти, за да показват на света творчеството и изкуството си? Поред мен всеки трябва да се изявява по някакъв начин. Има един цитат: ако се отвориш на света, света ще се отвори и на теб. Просто го направете, защото е невероятно преживяване като цяло и е урок, който за цял живот остава.